какво става тук. Аз съм Тедо БГ и днес снимам в Schoolcraft, един нов сервер. И така, да, тук сме дидакъл, който в момента заглуши, както и Лучо БГ, нямам фит и кажете хинатубата. И да, аз съм Ендър, както виждате, седно също. Това е спална. Много як спална, направо така на кърти. И да, първият ларп е ларп евент. Това е ларп евент, тук се подвърждат евенти всеки ден от 8. Да си направим носилище. Защо съм пичове? Така. Втория ларп е ларп снейк. Да, това пак е на ларп евент, ето го, все още не се го пуснал, как не си го направим. Третия ларп е спринт, който, да, това е ларп спринт, евент, това е вид евент, да, както идем. И последния ларп е ларп трейд. Тук му изстрелят тяйте ми, аз влизам, той влиза, аз му давам 1 лек, той ми дава 5 пържоли. Да, ето, това ми даде 3 пържоли, аз му дах 1 лек, но ще го взема, да, и това ми. Да, за да кажете бъба на тубата. Да, това ще е всичко от мен. На кратко ревю на един нов сервер. Мога да направи поредичкато. Те ще направят повече ларпове и така, да. Ще вършим тупа на спална, за да го почнем. И да фак. Напротив. Ще ги вземем, ще съм пичове. Сме пичой. Я малко и на мен, няма. Скръмзам. Време там. И това ще е всичко за клипа. Дано ви е харесал. Абонирайте се, харесайте и до скоро.